Че ходихме да го видим. Счетохме, че за теб е важно. Какво ви каза? Чуй го, записахме. Футболът е спорт за орангутани. 11 маймуни гонят топката. Не мога да повярвам. Това не е всичко, слушай сега. По-голяма стратегия има в пържането на яйца. Не искам да имам нищо общо с този тип. Предполагам, но все още не може да го отхвърлим. Не знаем дали има значка или не. Не, той не ми е баща. За да го изключим, трябва изцяло да го проучим. Съгласен съм. Разбирам те, Лоренсо, но не мога да направя нищо. Напротив, кажи на Франциско, че не се чувстваш удобно да нападаш и...